Здравейте, уважаеми настоящи и бъдещи родители! Искам да ви поздравя с предстоящите светли християнски празници, които много наближават. Тези празнични дни са най-прекрасните за нашите деца. Празниците на християнското семейство. Да ви пожелая да сте здрави, търпеливи, изпълнени с любов и щастие за своите деца. Много ми е приятно да бъда отново с вас и се надявам да ви бъда полезна с познанията и опита си като лекар. За тези, с които не се познаваме, казвам се доктор Снежа Нейчева и съм общо практикуващ лекар. Имам специалност обща медицина и това ми дава възможност да работя и с деца. В момента специализирам белодробни болести, което ме прави още по-уверена по отношение на заболяванията на дихателната система. Затова практиката ми е голяма и разнообразна и за голямо мое щастие има много деца от различни възрастови групи, които са най-прекрасната част от моята работа. Имам удоволствието да споделя с вас опита и познанията си на тема увеличение на фарингеалната сливица от гледна точка на общо практикуващият лекар. Сигурна съм, че почти във всяко семейство е имало моменти, в които се е задавал въпроса дали честите проблеми на заболяване на детето се дължат на увеличена трета сливица или не. И дали трябва тя да бъде отстранена или не. Всеки от вас ще си каже: разбира се, за това си има специалисти уши, нос, гърло, които трябва да преценят това. Да, така е. Но тези от вас, които са се сблъсквали с този проблем, знаят добре, че винаги настъпва противоборство на две мнения. Един специалист уши, нос, гърло казва да, друг казва не, и тогава настъпва объркване на родителите и докато те се двоумят и не знаят кое е правилно и кое не е, детето си боледува и приема много лекарства, особено опасни антибиотици, но понякога настъпва, за съжаление, вследствие на тези продължителни боледувания и усложнения, които не винаги могат да бъдат излекувани до край. Мисля, уважаеми родители, че точно за това е измислен семейният лекар. Тук е неговото място, поради това, че основно той често контактува с детето и семейството. Може да помогне в решението и ще ви кажа, според мен, на какво се дължи това. Една от причините е, че този лекар познава семейството и знае всичко онова, което специалиста уши, нос, гърло дори не подозира. По отношение на фамилната заболеваемост. Тоест, има ли други в семейството с такъв проблем? Защото това е доста наследствено заболяване. Друга причина. Този лекар най-често се среща с детето, когато е болно, с температура и вижда заболяването обикновено първи от всички следващи лекари, които го консултират. Може би на около 6-7 срещи се случва една или две да бъде при специалист. Общо практикуващият лекар най-често вижда проявите на болестта и знае честотата на заболяването и тежестта, с която протича. Аз ще си позволя да ви посъветвам да споделите проблема с вашият лекар и той със сигурност ще наклони везната. Така ще изберете най-правилното решение за вашето дете. Според една от последните публикации в списание GP News на професор Кунчо Кунев, който е ръководител на клиниката по уши, нос, гърло при ИСУЛ, както и национален консултант по отоларингология, цитирам: общо практикуващият лекар или общо практикуващите лекари са първите, които се срещат с началните оплаквания на пациентите. Те имат познания и знаят към кого да насочат детето. Те трябва да знаят кога терапията е техен проблем и кога на уши, нос, гърло. Третата сливица, уважаеми родители, е част от лимфоидният гърлен пръстен, наречен пръстен на Валдайер.
Ролята на тази лимфоидна тъкан в областта на устната кухина и фарингса е локална защита, тази част на тялото. Обаче по-важната му роля е информативната. Назофарингеалната тонзила, или тъй наречената трета сливица, е разположена в задната част на носа. Това място се нарича епифарингс и е на пътя на антигените, които навлизат от външната среда, от вдишаният въздух. Тези антигени достигат до подлежащите лимфни фоликули на тази тонзила и информацията оттам достига до всички отдели на имунната система. Всички деца се раждат с трета сливица, така наречената назофарингеална тонзила, която заема частично носоглътката. Това е така нареченият епифарингс и назофарингс. Най-често при непрекъснати инфекции на горните дихателни пътища тази трета сливица увеличава размера си и заема по-голямата част от носоглътката. От тук следва и симптомите, които настъпват при влошаване състоянието на тази сливица. Най-честите симптоми, които са, разбира се, изключително известни на почти всички родители, бих казала, това е неспокоен сън, хъркане, апноични паузи, затруднено дишане, хронични хреми, кашлица, която много често е нощем. Толкова е упорита, че детето стига до повръщане и не се успокоява от нищо. Разбирате сами защо. Детето е в легнало положение, секретите от горни дихателни пътища, както и от самата тонзила, започват да се стичат надолу по фарингса и детето кашля, докато не стане, докато не се издуха, докато не направи промяна в позицията на тялото си. Ужасни усложнения са бронхитите. Още по-ужасни и остри усложнения са острите серозни отити, т.е. възпалението на средното ухо. Поради затрудненото носно дишане, при по-малките дечица има и затруднено хранене, така наречената дисфагия. Това, разбира се, е характерно за най-малките деца. Тези инфекции, които са причинени от третата сливица, най-често, и вие, разбира се, ги знаете, това са ангината или етмоидалният, така наречен заден синоид. Характерно за тези заболявания е, че протичат много затегнато, температурите са много високи, от порядъка на 39, 39,8 и много трайни, по няколко дни. Болката в гърлото и главоболието са изключително силни. Кара децата да са много отпуснати, да нямат апетит. Има редица лекарства, които се използват за копирането точно на тази симптоматика. Знаете ги добре, те са хексалгин капки, норофен сироп, панадол сироп. Аз лично предпочитам и основно използвам панадола, което е лекарство, съдържащо парацетамол. Защото това лекарство, освен температуропонижаващ, има и силно обезболяващ и противовъзпалителен ефект. Може да се използва от най-ранна възраст, още след третият месец на детето. Много е вкусен, има приятен аромат и децата го приемат без проблеми. Приема се, че при 3-4 ангини, разбира се, гнойни ангини, които са с налепи, може да се мисли за махане на третата сливица. Съществуват така наречените катарални ангини, т.е. зачервяване на тонзилата, оголемяване, болка, но без гнойни налепи. Тези ангини, уважаеми родители, не са показател за махане на сливиците. Често пъти лекарите, включая и отоларинголози, при натискане на сливиците казват: "Ау, излиза гной." Това не е гной. Това е един олющен епител, мъртви бактерии, остатъци от храна, които миришат неприятно. Сливицата има една предна и една задна дъга. При притискането на самата тонзила тя изхвърля точно това, което ви описах, което се възприема много пъти като показател за махане на сливицата, но според
известни отоларинголози, това в никакъв случай само за себе си не е показател за махане на сливица. Сигурна съм, че всеки от вас, който е преживял тези симптоми, знае колко драматични са те за родителите. Родителя, който наблюдава това и нищо не може да направи. Разбира се, родителите са първите, които мислят за увеличена трета сливица и завежда детето си при личен лекар, който би следвало да приложи всички необходими изследвания, последователно, както и консулти, за да докаже или отхвърли тази диагноза. За съжаление, нито родителите, нито личният лекар до този момент не са разполагали с директни или точни данни за тази диагноза. Третата сливица, както разбрахте, се намира високо в носоглътката, не може да се види при обикновена фарингоскопия, т.е. при отваряне на гърлото и притискане на езика. Необходимо е да се направи така наречената задна риноскопия, т.е. оглед на най-задната част на носните кухини. Това изследване може да бъде съвсем спокойно направено от специалист отоларинголог и то при дете, което позволи това изследване. Много често дори и специалиста се затруднява да направи такъв преглед и диагнозата остава под въпрос. До този момент разбирате, че е ясно, че избора на лечение е невъзможен или най-малко несигурен. В медицината съществуват, освен субективни оплаквания, има и обективни методи на изследване. Същото нещо се отнася и за третата сливица. Аз искам съвсем информативно да ги спомена, въпреки че не винаги те се прилагат не навсякъде във всички звена на медицината в България, но аз искам вие да ги знаете и при някакви възможности или при някакви изключително големи затруднения те могат да бъдат използвани. Първият метод, който е изключително популярен, мисля, че и след голяма част от родителите, това е палпацията на назофарингса с пръст от уши, нос, гърло. Това е един много често използван метод, както ви казах. Поради какво? Поради леснотата и бързината на изследването. Проблема е, че въпреки, че го сложих към обективните методи на изследване, той е неточен метод, тъй като при бъркане с пръст в фарингса и носоглътката има един мускул-констриктор, фарингис се казва той, който се контрахира просто неволево, защитно, и по този начин изследващият винаги има усещането за много голяма тонзила, а не винаги тя е толкова голяма. Разбира се, зависи и детето каква възраст е, колко то дава възможност да се направи това. Този метод е изоставен от добрите специалисти. Друг метод на изследване, обективен, това е рентгенографията на носоглътката в профил. Методиката е доста точна. Може да обективизира както големината, така и съотношението на тази аденоидна вегетация и назофарингса. Недостатъка обаче е облъчването на детето, макар колкото и да е то нищожно при съвременните апарати. Третият метод е ендоскопия на носоглътката. Той дава отлична възможност за директен оглед на назофарингса и тонзилата, но разбирате, че в детска възраст, за да се извърши това изследване, се налага обща анестезия. И вторият и третият метод са изключително точни, но недостатъците им ги правят неприложими в ежедневната практика. Иначе те могат спокойно да бъдат използвани както за диагноза, така и за динамично проследяване и прецизиране състоянието на детето. Четвъртият метод се нарича акустична ринометрия. Това е един много лесен, безвреден, бърз метод на изследване на конфигурацията не само на носоглътката, но и на носните ходове на пациентите. Дава възможност за диференциране на алергичните ринити и аденоидната вегетация, който според мен, уважаеми родители, е един от най-големите проблеми, свързан с третата сливица. Ако се касае за дете с изразена алергия, тази ринограма ще даде стеснени носни ходове,
Носоглътката и третата сливица ще бъдат оголемени вследствие на набъбналата мукоза, но в всички случаи няма да бъдат толкова големи, както ако има проблеми с аденоидна вегетация, т.е. трета сливица за махане. При неалергичните деца, които имат такава аденоидна вегетация, т.е. имат увеличена трета сливица, е налице намаление на обема на носоглътката от самата аденоидна вегетация при сравнително добра носна проходимост. При това изследване е необходимо да се съобразят, разбира се, някои допълнителни фактори. Има деформация на носната преграда, които са си наследствени, просто анатомични промени. Има по някой път хипертрофия на носните конхи, намират се някога носни полипи, много рядко при децата се срещат и туморни процеси. Както виждате, уважаеми родители, освен анамнезата, която разбира се основно е ваша, огледа на лекаря, така наречената задна риноскопия, е необходимо да се използват и поне един обективен метод от тези изброени, за да се постави диагнозата с по-голяма сигурност и да се каже да, детето има аденоидна вегетация, тя е важна и трябва да бъде премахната. Другият важен момент по тази диагноза, който най-много искате да разберете, аз съм сигурна, това е точно тази операция. Колко тя е опасна за детето ви и все пак как да сте сигурни, че тя е необходима. Тоест, ние лекарите казваме, че това са индикации за аденотомия. Ако детето боледува много често, т.е. 2 пъти месечно поне, и обикновено боледуването налага да се използва антибиотик. Ако детето прави чести, рецидивиращи отити, т.е. възпаление на ушите, или продължително протекал серозен отит, едно сериозно възпаление на средното ухо, които понякога дори довеждат до поставяне на тимпаностомични макарички, особено пък ако се наложи повторно поставяне на такава макаричка, това са едни от сигурните индикации, че операцията е задължителна. Внимание! Има деца, макар и рядко, с цепнато непце, т.е. така наречената увула бифида. Това е абсолютно противопоказание за извършване на операция на трета сливица. Би било катастрофално. Аз само съобщавам това и съм сигурна, че специалистът отоларинголог ще се съобрази, разбира се, с това. Искам да ви спомена, че при децата, разбира се по-рядко, но се среща синдрома на обструктивната сънна апнея. Освен алергичният ринит, освен всичко, което ви изредих, трябва задължително да бъде отдиференцирана диагнозата аденоидна вегетация, т.е. трета сливица, за операция от обструктивната сънна апнея. Това е диагноза, за която вече има специализирани звена, специализирани отделения. Такова има в нашата болница Света Марина във Варна, където се провеждат изследвания в специализирани лаборатории за сънна апнея. Тоест, апнея от централен произход. Ако се установи, че се касае за апнея, тя просто трябва да бъде лекувана и в никакъв случай не се налагат оперативни интервенции, защото този проблем не е свързан с трета сливица. Също задължително искам да не пропусна да ви спомена, че задължително показание за оперативно лечение на третата сливица, това са някои форми на дентални малформации, т.е. зъбни дефекти. Преди да се направи ортодонтно лечение, трябва първо да се направи операция на третата сливица. Сами разбирате, уважаеми родители, че точната оценка на състоянието на детето, вземането на решение за оперативно отстраняване на аденоидната вегетация, т.е. третата сливица, налага провеждането на допълнителни консултации с алерголог, с детски отоларинголог, с детски ортодонт и редица изследвания. Искам да знаете, че най-често оперативната интервенция, така наречена аденотомия, се извършва между 2-та и 5-та година на децата. При момчетата хипертрофията на назофарингеалната тонзила се среща
малко по-често – 13,3%, докато при момичетата е около 10,7%. 70% от аденотомиите се извършват на един етап, както отстраняване на тази небна тонзила, т.е. тонзилотомия, така и извършване на тонзилектомия, т.е. премахване на останалите две сливици. По принцип, показателите за отстраняване на сливиците, третата, както и прилежащите и към две, биват, както разбрахте, от локално и от общо естество. Обикновено, особено поддържано мнение в обществото е, че сливицата рецидивира, т.е. възстановява се. Действително, има деца, при които третата сливица рецидивира. Рецидива може да стане обаче след година, след две. Вие разбирате, че през това време детето ще боледува, то ще прави различни усложнения, които могат да бъдат пагубни и да му оставят трайни увреди. А когато сливицата се махне, детето се стабилизира, укрепва. Една анестезия повече, ако се наложи повторна операция, не може да увреди в никакъв случай толкова детето, колкото ако то продължи да седи с тази трета сливица и заради анестезията не се предприемат никакви операции. Да не говорим, че освен нещата, които изредих като усложнения, понякога настъпват общи системни проблеми – ревматизъм, колагенози и други подобни заболявания, които са по-малко известни на обществеността. Уважаеми родители, тази, както и друга диагноза в медицината, винаги трябва да се поставят много прецизно, защото сами разбирате, че природата не е сложила сливиците за красота. Те не са някаква нейна приумица. Аз мисля, че в такъв момент, като това да се прецизира кое би било най-правилно за вашето дете, операция или медикаментозно лечение, е най-добре да споделите и обсъдите с семейния си лекар. Най-довереното лице за вашето семейство, както и за детето. В никакъв случай не бива да се обезкуражавате, ако този проблем е и ваш. Напротив, мисля, че това, което ви разказах, стана ясно, че проблема е решаем. Просто съберете повече информация и заедно с вашия семейен лекар, заедно с специалиста уши-нос-гърло, вземете решение, не оставяйте децата да се мъчат прекалено дълго. Не изчаквайте да настъпят усложнения, след което да съжалявате. Благодаря ви, че бяхте с мен и като лекар бих била много доволна, ако с презентацията съм ви помогнала да станете по-уверени в отглеждането на вашето прекрасно дете.